Разруха, мизерия, смрад и мръсотия. Това са четири думи, с които може да се опише състоянието на русенските подлези към днешна дата. От години средства за поддръжката им все не достигат. Подземните съоръжения са запуснати и част от тях са се превърнали в обиталища на наркомани, клошари или поне на глутници бездомни кучета. На метри от реномираната математическа гимназия преди 15-тина години започнало строителството на подлез, през който учениците и живеещите наблизо русенци спокойно да пресичат натоварения булевард. Явно обаче добрите намерения били недостатъчни. Парите за съоръжението свършили и тунелът останал в незавършен вид. Днес той се ползва предимно от самоуки художници на графити и от пристрастени към хероин. Има и едно изключение – подлеза пред СБА. Той е отдаден под наем и в него са се приютили няколко антикварни магазинчета. Има две кафенета, тоалетна, метални врати и нощна охрана. В този подлез происшествие няма. Смятате ли, че този подлез е най-добре стопанисвания в Русе? Нямам поглед върху другите подлези, не знам другите как са стопанисвани, но тук грижата, специално нашата хазайка, полага грижи, всеки ден се мите, почиства изобщо, добре го поддържа, но все пак трябва и общината малко повече да направи за подлези. Почистването и охраната на това съоръжение са изцяло в ръцете на ползващите го търговци. Да, защото Тя всъщност чрез нас го поддържа. Имаме нощна охрана, имаме чистачка, която почиства тук редовно. И е, по принцип е чистичко, не е мръсен подлеза. Но не мога да ви кажа, другите не съм ги виждала, за да кажа точно какво е положението, дали нашия най-добър стопанисван. Преди години подлезът до бившето училище Васил Левски близо до гарата бил ползван редовно от живеещите наоколо. Съоръжението също е под една от натоварените транспортни артерии на Русе. Стълбите били облицовани с бълчишки камък. Днес плочите вероятно красят нечия веранда. Били монтирани и метални врати, които вечер да се заключват от съображение за сигурност. Те пък вероятно вече са претопени в вторични суровини. Пластмасовите профили на окачения таван също са намерили своето приложение, но някъде другаде. В подлеза имало тоалетни. Днес целият тунел се е превърнал в такава. Вратите са разбити и отмъкнати. Липсват плочи от пода, кабелите на осветлението са вандалски изтръгнати. Отдавна на никого не хрумва да пресече булеварда през някога безопасния тунел. А наблизо няма нито пешеходна пътека, нито светофар. Колко са подлезите в Русе, кой и как да ги стопанисва, не е ли време да бъдат отдадени под наем на концесия и да се охраняват денонощно, след като бъдат ремонтирани и почистени? Все въпроси към русенските общинари. Преди десетина години в този подлез била изнасилена млада русенка. Дали това е градска легенда или гаврата все още не се е случила? И ако е така, колко време е необходимо за това? Докато снимахме този материал, от сенките в подлеза изскочи човешка фигура. И веднага се скри от нашата камера отново в сумрака на подземието. Един човек без име, без лице и без работа. Тук долу.